Нещо каже на камерата на стамбето и на трябва да не си. Много добра. Чакваме стамбето да се поставя дворе, така ли? Ще натиска яко. Така ми каза и ще да гони дизела. От Ярово, тъй като става малко фала с храната и се казва, че стъмбето няма няма нужната храна за пункта. Така че сега с Стоян Ганчев пресрещаме стъмбето и клечката, да мога да подкрепим малко по-рано преди пункта. 20-30 минути, ако можем, ще е супер. И ще направим малко по-късно включване. Айде! Напълна ли да кажа?